Вкусно ли е? Това е яко. Я. Омага. Това е по-яко от моето. Опитай. Омага, не си прикри лицето. Защо са? Ще го снимам. Всички го снимам. Уей, само секунда. Да, е така. Давай другата. Не мога. Остана ми зъби. Давай отзив, как е? Много е яко, много е студено. Виж, с много шейки. Какво е? Няма никакъв вкус. Ама лед ли е? Нищо такова. Искам и аз. Да, лед е. Леко млечно е. Да, млечен лед. Мога. Много е вкусен, нали? Мога. Трябваше да взимам такива маскафе вътре. О, да. Пази се. Паза се. Ден номер 2 за обикаляне в Корея. Днес ще ходим на Намсан Тауър. И къде другаде ще ходим? И ще теглим пари, понеже сме бедни и забравихме. Пис! Те така си пият. Така ги пият. Давай. Опитай. Немо. Как се чувствате? Кажете на камерата. Особено след като изкачихме 4 км по нагорнище, 60 градуса минимум. Вай, ако не съм свалила поне 10 кила, като се прибера, направо не знам за какво беше това всичкото. Ходихме да търсиме Ихла, маркета, който нали трябва да продава най-ефтините дрехи. Но, уви, така ги намерихме, че направо, ако разгледахме за 5 секунди и стръгнахме. Вече никога няма да вярвам на никакви карти. Повече. Просто това беше. Ай, питай пак. Няма. Аз имам такива опята. Какво е това? Превеждам. Защо трябваше да го направиш наново така? Давай наново. Няма. Няма. Искаш ли крилца? Ма ти не си ангел, ти си дявол. Когато тя е с картата, но всъщност за 10-ти път бъркаме този път. Ако искаш ми картата, си да видя дали се оправи. Не. С нерешителността.
Я погледни в камерата. Излезе живо. Жива ли си? Аз ще умра с това. Виж, пак ме обвинява, въпреки че аз предложих другия път. Не, другия път. Добре. Това е наобратно. Добре, давай да тръгваме. Вижте и хубавата турбичка. Стъпаним пише имената на фестивалите. Що ще е там? Ай, тя търси кой е. Търси на... Как беше на този дед харесва. Намери ли го? Да. Така и да снимам. А защо трябва да седиш точно къде ти снимама? Кажи какво намери. На Хьончин ключодържателя. Вау, колко грозна беше. Дай пак. Да. На Хьончин ключодържателя. Дай да го видим. Обаче на обратната. Why? That's Stray Kids. Намерих на всички. Честно? Да. Браво. Сега ще направя снимката. Чакай да видим как трябва да стане. Вау, да видим сега как ще стане. Честно ли? Как е така ли? Малко съм. 옷에 최대의 고기가 이제 나왔어 가위바위보로 정해 내가 이기면 군대 가서 싸워 나가서 시원하게 Това е въпрос за майка ти. 일어나는 거고 내가 안쪽으로 들어오세요. 위쪽 영상 보시면서 전망대 이동하겠습니다. Look at the screen, please. Ушите ми. 전망대까지 30초 소요되었습니다. 이쪽 다리 시작입니다.
May nakita kong line graphic. Sa depan. Подопишем мудага. Не знаю. Как это направим? Что за напиши мои инициалите. Или ги напиши какво вътре в сърцето. На български. Да, едното от едната страна твоите, да. Пъджа само. Пъджама. Нашите двата са еднакви. Как? Да, ма той е Мадама, той е Минюнги. Напиша само и... Аз напиша в едно перо, другото джата е. Хещани Арджей. Да, Хещани Арджей. Ми той може, да е много сладък. Напиши Пъджа. Пъджама и после напиши твоите трите букви. Ръгата. Не знам как да го направя. Айде, че и аз трябва да си мисля моето. Или Джиро. Чим и Роси. Айде. Не искам да е прекалено явно. Ето като напишеш Пъджама ще е мега явно. Неговата буква. Искам да е прекалено явно. Твоето е много явно. Я, покажи. Няма, пише тайни работи. Само спречи. Добре, чакай. Как да го направя, хорца? Когато... Аха, зумно. Чудесно. Пише тайни работи, ама... Юнгика дойде, като ти ги прочети. Тоест, те само Ай. Мисли. Защо се е кръстил Ерджей? Значи ще го набия. Еми... Или да напиша рода и Пъджа. Пъджа. Паджама. Паджама. Ма Паджама става последно явно. Паджама с Паджама. Или не пижама. Нашите са къпъл, понеже Юнги и Джимин са заедно. Виж хубаво, you are and always have been my dream. Ти да не търсиш quotes. Ами нищо не мога да измисля, Напиши какво искаш да му кажеш. Джимин, когато се видим, ще танцувам в леглото. Че ще ти хареса. О май гад, Илано. Джимин, до сега може да си спал с Юнги, но след това ще имаш кой друг. Аз съм извратена като те. Ама признаваш, че са ни къпалотея.
И очевидно трябва да са за юнги и за Ще джимин. напиша RJ, не ме интересува, че става RJ на... RJ. Добре, RJ. Напиши го на български. А то стане... Пак той ще- жо- Не, да. Звучи тъпо. Да, така е. Паджама си обаче може да напишеш. Пише RJ, бебе. Опа. Никой няма да разбере така или иначе. Ти готова ли си? На Хьонджин ли му пишеш? Те ли се казваш? Хьонджин. Ето ви, запомнила съм. Другите хора вече са готови, си тръгват. Моето е... Но ние все още правим катинарчета за нашите любимци. Бъдещите ни съпрузи, хаштаг. Може би не, но хаштаг може и. Това не се вижда. Такива звездички ли има? Да, такива са ми на татуса. Да. Приличат на Wings. Гиги. Гиги. Euphoria 너는 내 삶에 다시 뜬 햇빛 어린 시절 내 꿈